Ти стана самичък, мен. Диме. Вече тренираш, мама ти. Браво, момчета. Хайде, мама. Давай самичък сега. Браво! Браво, мама! Айде пак друсна сега. И ти се обичаш да ставаш. Я виж тия каченца как се справят. Браво, мам! Иди пак! Иди пак, мам! Иди да покажеш как ставаш самичък. Айде, мамо, друски долу да си мята. О, божи! Айде, мамо, друски, мам! Айде, мамо, дружче. Тръс на земичка. Айде, мам! Браво! Хайде сега! Хайде, мам! Давай! Браво! Браво, мами! Браво, мамо! О, на мамо, то сплита качетата. И пак ще седни. Да, миличко, тук ми то. И пак ли сега ще искаш да ставаш или нямаш гачки? Мама ги извади. Няма гачки, мам? Да? Да? Вау, я се виж. Я се виж какъв голям си стане. Абудидю. Да, мамо, ще си големичък вече. И ще си големичък. Обаче. Мама и ни да види. Не види. Хола. Насекъде мебели тук. Е, там дясно ни е кухнята. Я си виж. И тук е навънка терасата. Не знам дали ще видите нещо. Е тъмно. Да. Нищо не се вижда. Айде, ма. Това пица ли е, ма? Пица ли е, мамо, това? Айде да се опиташ да станеш пак. Айде, мамо, да ставаш. Айде, мамо, ставай тук. Айде, мамо, ставай. Браво! Хайде, браво! Браво! Хайде, каза айде да те чуят. Как казваш? Айде! Нали, мам? Айде! Ириен, изпрати една целувка на мама Ини и Таня. Те сега ще ни гледат по интернет след малко, мама. Мама ще качи това видео сега. Виж как си маничите. Да, мама.